1 септември 2025. Ето от едното място, където влиза водата. Ето и другото място, от където влиза водата. Кладенеца е изкопан изцяло в скала. Личат следите от инструменти, а и тия бръзди, това са следите от кирките, от шилата, с които е копан кладенец. Има метална стълба с още нагоре разкачваема стълба, която се закача с куки и се слиза още надолу. Помпата на клиента ето е на каква височина стои. Горе-долу 1 метър може да не е, но 70-80 см може да слезе надолу. Това тия неща са скали тук. Твърди, здрави скали, които Стоп, помпа! Дошли са един ден, видяли са, че кладенецът е пълен с вода, пуснали са помпите, не са могли да източат водата и са прекратили работа. Дамарът е тръгнал през нощта. Да. Добра работа е тук свършена. Как са изкопали толкова много в скала, добре се е получило.